Добре, облегчи процеса на сближение и бъдещо обединение на македонските области от двете страни, нашата партия съгласи да бъде въведен като задължителен предмет официалния македонски език във всички училища в Рийския край. И допусна като преподаватели голямо число македонски учители от Скопие, както и македонски книжари да разпространяват книжнина на македонски език. Това беше доказателство, че нашата партия се отнася с най-голема симпатия към обединението на македонския народ.